Kann geflankt nach dir, pedalt schon mal gedrieben. Das. Weißt du, Kurs? Was Toll, Pies, ja. Так, срочка ми патроните. Узнавах с по един пълнител. 5.56 съм. Давай, давай. Ти първо карай. Да не се претрепим тук. Еми, да, ма. Той е приятел техния, ако се покаже от някъде и на... И ни пусне един пълнител. Имам чувство, че има някой срещу нас сега. Еми, не мога, нищо не мога да направим, човек. Зоната минава, ще рискуваме сега. Аз ти го успях да си спия количката, докато караш. Да, да, вече можеш. Не, не е смисъл, защото не трябва да друсам. Не, да, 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 ама вече можеш на старт. Не можеш и да не друсам. Да. Лей, си искаш и... Да, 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 да. Нищо не искам, човек. Искам да влеем навътре у зоната, човек. Не, не искам... О, тук влизаме в ред зона. Ами да, ама пък иначе синята зона ще ме изби, човек. Ще ако не ни избие червената, ще ни избие синята. Еви май. Да. Хангара, влезе с плата хангара. Всъщност той е извън зоната, така че... Не, няма смисъл за това. Еми, това се очакваше да бъде. Това не си заслужаваше да бъде си. На мен ми хареса. Аааа, беше готино. Остави, човек, къде сте?